Защо не изчака да станеш на 16? Разбирам риска. Аз правя 16 години декември месец тази година. И смятам, че мога да докажа, че съм достатъчно добра да продължа дори да съм на 15. Казвам се Александра, на 15 години съм от Пловдив. Занимавам се с пеене, също така и с футбол. Избрах футбола, защото това е един от интересните спортове за мен. Също така има много малко жени и аз се радвам, че съм част от тях. Ще дойде при нас, за да можеш да се провериш. Защото освен, че си прекрасна, имаш талант за пеене, обаче нищо не можеш да правиш с гласа си. От мен имаш? Не. Не, за да отидеш да се приготвиш и да се върнеш някой ден. Аз ти давам да. От мен също имаш да. Обаче си тръгваш, за да се върнеш някой ден. Желам ти успех. Чао. Мисля да се явя отново до година или може би като се зрее достатъчно. Венето до семе ме, тела торе ке пятете, макие, макие, маки сара, маки сара, пранти на търто пенсерай, алто пянголо тровер. Браво! Куто нас пряте. От мене имаш категорично не. Благодаря. Мен ме усмихна. Да. Толкова ми е приятно да те виждам на сцената. От мене имаш да. Аз остава нещата в ръцете на Крис. Ще ти кажа да. Благодаря. Смятам, че да направиш ще ви бъде много трудно. Затова ще ви направя услуга и ще ви кажа не.